Мазал тов, Тео! Hey, 生日快樂，Teo！ Joyeux anniversaire, Théo! 生日快樂！Théo! Auguri, Teo! Felicidades, Theo. Hallo? Oh, alles Gute zum Geburtstag, Theo. La moitié, Theo. Gratulerar på födelsedagen, Theo. Hello. Selamat hari jadi, Teo! Здравей, Тео! След като чу пожеланията си за рожден ден на няколко различни езика, сега е време за малко български. Честит рожден ден, Тео! И тъй като не съм много по приказките, ще ти пожелая само да си жив и здрав. В близкото бъдеще да направиш едно пътуване до Нотингам и в по-далечното една успешна кариера в Врачанския университет. Ужас! Как се успях? На Теди рождения ден! Честит рожден ден, Теди! Пожелавам ти много здраве, любов, щастие, много запознанства, много книги, танци, песни, музика, филми, много спонтанни решения и приключения, едно невероятно лято с твоите най-добри приятели и полет до Англия на есен. А сега приглуши светлините, представи си, че си под открито небе и гледаш към него.